Дами и господа, в студиото вече Иван Георгиев, журналист от BTV, мой колега и приятел. Часове след завръщането си от Съединените щати, той отразява за пореден път заключителните дни от президентската кампания, изборния ден. Добре дошъл. Светли, добре. Добре заваря, здравей. Списание Икономист на корицата си тази седмица ни казва: добре дошли в света на Тръмп. Ти как видя този свят няколко дни преди изборите и в самата нощ? Светлио, дълго си мислех за нашия разговор в самолета на връщане от Съединените щати вчера вечерта. И си мислех, че първо трябва да започнем с това, че на анализа на случилото се и на изборите, на американските избори, не трябва да се гледа като на дисекция, защото в това, което се случи, няма никаква патология. Напротив, това, което наблюдавахме и през изминалите 2 седмици в нощта на изборите, а и след това, струва се и трябва да го отбележим, всъщност показва, че американската демокрация е жива, съществуваща, действаща и всичко се случи така, както искаха американските избиратели. Защо го казвам? Защото очевидно Тръмп беше правилен избор за огромна част от американците. Картата, която показва резултатите, показва едно червено море. Ще говорим, разбира се, и за причините, защо американците масово гласуваха в подкрепа на Тръмп и срещу Харис. И това всъщност Харис срещу Тръмп ли беше избора, поне в очите на американските избиратели. Могат да бъдат намерени много отговори, но без да усложняваме, можем да дадем 2 отговора на въпроса защо американците избраха Тръмп. Първия се нарича инфлация. Много е простичко. Преди 4 години, образно казано с $100, хората са купували и са пълнили в супермаркета, в магазина една количка с храна. Днес те пълнят с $100 половината от тази количка. И никакви словесни еквилибристики, никаква предизборна кампания, никакви обещания, никакви слогани няма да променят този факт. Хората на тези избори гласуваха основно с джобовете си. Втората причина за толкова убедителната победа на Доналд Тръмп, според мен, се казва Джо Байден, който остана толкова дълго в предизборната надпревара, че направи победата на демократите невъзможна. И предизборният дебат с Доналд Тръмп, и поведението му през изминалите няколко месеца, през изминалата година, ако щеш, показва, че този човек не е готов за тази жестока битка, каквато е битката за Белия дом. Имаше късно осъзнаване. Късно осъзнаване, да. На практика останаха много малко месеци за Камала Харис, в които тя да води предизборна кампания. Първо, тази жена никога и по време на 4-те години като вице-президент на страната не успя да очарова масово американците. Тя просто е такава. Това е натюрела. Беше и на сянка. На сянка, освен това, тази дама е прокурор. Нейната роля в живота не е да бъде очарователен политик, а да вкарва престъпници в затвора, образно казано, разбира се. Освен това, в последните месеци, в които тя трябваше да форсира кампанията, след като Джо Байден се отказа, тя нямаше възможност да покаже по някакъв начин, че ако тя стане 47-я президент на страната, Америка ще тръгне в друга посока или ще има друга политика. Това не се случи. Така че хората до голяма степен в Америка наистина гласуваха за бъдещ президент Тръмп или за бъдещ президент, условно казано, Джо Байден или един негов наследник, който по никакъв начин не променя ситуацията. Знаеш ли, ние си говорихме и от доста време си говорим с теб за икономиката на Съединените щати. Цените. Ти даде примери с пазарската количка. Аз бях миналия ноември, удиви ме разликата с сравнение преди няколко години по-рано. Даже имах един приятел от Норвегия, той казва, тук е като 8 на моменти за Вашингтон. Изключително скъпо е наистина. Дига се цените на всичко и на недвижимите имоти. На хората им е все по-трудно да осъществяват така наречената американска мечта. Сега клишетата имат много качества, те са досадни, но най-често са верни. И всъщност огромна част от хората, които са се запътили към американския континент и Съединените щати, отиват там, за да сбъднат този образ на своя живот, на себе си в бъдещето. Е все по-трудно това да се случи. Ти отиде в различни щати, среща се с различни хора. Видяхме и американската мечта в действие в репортажа ти за Лили Лучкова и Димитър Лучков. Наши скъпи приятели, колеги, поздравяваме ги. Поздравяваме ги. Да, ако ни гледат. Видяхме обаче и другата страна. За това как в щатите, особено в колебаещите се щати, повечето от населението, те
дори не са ходили до Ню-Йорк или Вашингтон през живота си. Пък да мислят и за Европа, да разсъждават върху ситуацията в света, това е непосилна задача в момента за тях. Не, това е някакъв образ, който ние имаме за тях. Те никога не са го правили. Американската външна политика и избора на американски президент никога не се е водил основно от външно-политически въпроси. Винаги вътрешно-политически въпроси са решавали избора на американски президент. Като каза външна политика, естествено тук в България ние гледаме през собствената си камбанария. Искам да кажа нещо за войната в Украйна и избирането на Доналд Тръмп. Нали нямаме илюзии, че десетките, стотици милиарди, които Съединените щати дават на Украйна като военна помощ, като помощ под формата на снаряжение, пари и така нататък, техника, са един подарък. Всъщност, това е един заем, който Америка очаква след края на войната и загубата на Русия и победата на Украйна в тази война. Един заем, един празен чек, който Съединените щати да кешират, така да се каже, да осребрят, като започнат изграждането на ново на тези огромни разрушени територии, инфраструктура и така нататък. Тоест, американски компании да влязат на територията на Украйна, за да почнат да я строят. Нали? Никой не си мисли, че Доналд Тръмп, ставайки президент, ще се съгласи Русия да откъсне живи части от Украйна, да не загуби войната, да не плаща репарации и така нататък, и Америка да загуби на практика всички тези стотици милиарди, които в момента е инвестирала под един вид, като един вид заем за Украйна. Така, че... Доналд Тръмп преди всичко е бизнесмен светло, и той и предишния си мандат от 2016 до 2020 показа именно това. Че гледа доста рационално на събитията по света. Ти повдигна един много интересен въпрос. Много интересен въпрос. Но ти очакваш ли да видим различна версия на Тръмп? Тръмп версия 2. И по какво ще се различава от версия 1? Или не очакваш някаква промяна? Очаквам да има промяна на първо място, защото Републиканската партия очевидно печели и двете камари на Американския конгрес, и Сената, и Камарата на представителите. Тоест, това са две ключови институции, благодарение на които президентската институция прокарва закони, взима решения, прокарва политики и така нататък. Имайки подкрепата на двете камари на Конгреса, на Доналд Тръмп ще му бъде много по-лесно да прокарва това, което има предвид като идеи за бъдещи политики. Така че той ще бъде доста по-агресивен, си мисля, доста по-самоуверен, и всъщност политическата реалност в Съединените щати му дава всички права да направи това. Но не очаквам да направи други неща. Той говори, по време на предизборната си кампания, говори за най-голямата депортация, например, в историята на Съединените щати. Става дума за над 10 милиона души по тази статистика, да. Всъщност, може би, те са между 10 и 20 хората с нелегален статут в Съединените щати. Нека ти кажа нещо. Всъщност, истината, данните, числата все още имат значение, нали? По време на мандата си от 2016 до 2020, до началото на 2021, Доналд Тръмп, очевидно преди да го изберат, също говореше: ще изградим стена, Мексико ще плати за нея, говореше за мексикански престъпници, изнасилвачи, за мигрантска престъпност и така нататък. Общо същия наратив с различни думи. По време на неговия мандат, предишен мандат, от Съединените щати са депортирани 800 хиляди души, които имат нелегален статут. Само за сравнение, Барак Обама, който е толкова обичан по света и говореше за Америка не на червени и сини щати, а за Обединена Америка, за Америка на хора от всички цветове, етноси, религии и така нататък. Само по време на първия си мандат Барак Обама и неговата администрация депортира над 1 300 000 нелегални. По време на двата му мандата от Съединените щати са депортирани 3 200 000 души с нелегален статут. Едно са приказките, друго са делата. Разбрахте. Много ти благодаря за този анализ. Благодаря. Беше ми много интересно.